Здрасти, хора! Аз съм Тумач Скилс и днес ще почнем нова поредица с Гошто БГ, нова и Дони 2204. И ще почнем да оцеляваме. Сега, добре, вие отидете за Гошто да отиде. Аз събирам дърва колкото да имам и отивам под земята. Добре, аз ще ида за храна и нова и Дони 2204 да идат за къщата да направят. Окей, аз още ще събирам дърво. Аз ще събера дърво. От дърво ли ще ни е къща? От дърво? Да. Някъде от дърво. Да, и по-лесно. Хора, този клип няма да е много дълъг. Такова е. Това ни е първият клип. Това ще ни е първия клип и ще продължаваме да снимаме. Сигурно. Сега да си направим крафтинг тейбъл. Аз го направих. Къде? Ето го. Аз също събирам дървото. Къде е крафтинг тейбъл? Аз. Ето. Опа. Нова с тебе ще учим. Ще събираме дърво и после. Аз вече имам 7 метра да работя. Айде! Аз ще направя някакви примитивни Дано да материали. оживея. Опа. Желай си ми късмет да оживея. Минали Пожелавам. отиваш. После ни донеси малко кабелство. Да, виж difficult. Затова не ми се сърдете. О, дали difficult ли е? Пуснат ли? Добре, това е много добре. Опа, стана бе. Копа точно като Difficult. Пускам го. На мак ли да го пусна? Не. Добре, айде до тук. Мисля на първото. Добре, айде на първото. Добре, ама... Аз ще посидя и аз се надявам да намеря нещо. Някой да не ми запуши дупките, че няма вие нищо. Да, добре. Ти да за храна? What the fuck? Вау, не намирам ни тайра, ни кола. Грабен. Късмет. Паднах на любимото ми нещо в Майнкрафт. Аз тук имам нещо. Пожелайте ми да не се изгуба. Пожелайте. Това ние колко дърво има? 17. Направете къщата тук, Аз където съм аз. Виждате ли ме и тук? Да. Хубав терена. Къде си? Да, виждам. О, паднах. Къщера, хора. Айран. Страхотно, ама с... Нали знаеш това кирка се копае? О, не. Виждате ли ма? Аре, някой да дойде тук да почва. Нещо да почне. Аз отивам да търся Тук има храна. една крава. Дони къде? Да убие ли? О, ес овца и прасе, ес. Къде си? Тумач Скилс намери едно прасенце и една овчица. О, намерих ябълка, отивам. Уф, това прасе. Трябва да си пусна спит Отивам за контрола. ябълка. Къде бе, прасенце? Сега се намира по ще е супер. Ще е супер, да. 6 нищо не намира. Стояне, нали знаеш къде бях? О, зомби, О, зомби, 3 овце. Но води. но фармазен. О, да, ябълка ми супер. Така си на храна, ако гладния. Аз имам зомбиско. Зомбиско. О, убили вече някой? Гошко, излезни. Не бе, в смисъл да ни дадеш това. Не е кабелстон. Искам да си направя брадвичка за къщата. Малко ще ми става. Аз виждам На ония остров, ама той отиде някъде. Добре, на ония остров там имаше такова. Аз стигам при тебе да ми дадеш. Аз взимам красно Събрах за едно дърво. О, още една овца, супер. дърво, бе. Но, тя е малка. О, cool, бой! О, виждам на гости името! Аз съм по земята. Така, събрах за една овца. Аз тук събрах колко живее. За една овца, за едно легло. Говоря и аз, бе. Малко звукови ефекти. Твърде малко Може би ще е пълно закрито. Добре, намерихте ли ма къде съм вие? Ами добре, нали? След съм да убивам 2 птици. Вече една. Ма аз имам 22, нека не работим. Бамбук ли намери? Да. Да, по някое време, ако искате, може да идете при мен, защото аз да работя.
Напълне намери кол. О, вот. Намери бамбук. Там нагоре и след кой. Може да си направим лека бамбукова ферма. О, леле, колко прасета. О, what the fuck? Какво? Аз да прави ли къщите вече? Аз съм друго. Къде си? Чакай да дойда с тебе. Да На острова дет на спална. Аз съм щастлив. Ей, там отсреща, нали знаеш къде бях, Стояне? Да. Виждам те с теб. Е, остато го бе. Хора, Аз събра звън. си ли някакъв лево? Не. Аз толкова първи. Аз съм Аз кликнал. още нямам първи. Да, аз събирам. О, малка овца. Кафява се. О, Не просто. уби ме. Уби ли? Не, Убийте я. точно ще убия. Ама тя е малка. Не, сега стана голяма. Не даде вълна. Много Тук- ето ви гони. Тук ли ще правим къща? Не, ей тук на Увай. това. Ма направете Да. близо до спалнера, защото ако Да, нямаме бе, тя е легло, близко. умреме. Намерих 4 прасета и една овца. И... Аз намерих What the fuck? О, тук на блато. някой екс би ме обикаля много. Да, не искам. Не искам да бъде. Не, като наведнъж събереш повече лево и така. Мисля. О, крава, отим да убия. Това е. Не, ми, кой е? Не, първо ще взема бамбук. Нова къде си? Тук вземам бамбук. Уау, Аз лава. почвам да почвам ли с къща? Лава намерих. Само с лук план. Да, със само планка. Аз съм първи левел и малко. Аз съм втори Искам малко. да убия тази крава, ама не мога. Намерих лава. Много. Пък аз намерих хайра. Окей, аз съм нулев и дълго. Доста. Па- Опа. Вижте, аз тук, виждаш ли манова? Зад тебе. Ей, тук има лава. Едно прасе. Да, ще Добре. ида да го убия. Само спаунери, значи. Какви са тия спаунери на прасета? Пак имаме прасета по наша. Да, ще има. Много ме дразнят, брат, навсякъде уби. О, пиле, супер. Аре да направим Клон. 10 блока, примерно. Хора, намерих мънича клон. Аре някой да дойде при мен, защото ме е страх. Който ще знам, не знам къде. О, нещо прекрасно. О, какво ме бие! Дони, Скелет. да направим къщата. Да направим къщата 10 блока. Искаш ли? Правете я колкото за нас горе-долу. Много трудно. Колко Някой има ли от вас? Някой от вас има ли вълна? Защото ще ни трябва 12 вълна. Гошто ще умре. Аз имам вълната, знаете. Нямам храна. Къде си? Газове! Само на 5 са 30. Убили го. Друг има ли? Еми, да се надяваме на този късмет. Че няма или че няма? Хора, ако ви харесва клипа, може да харесате и да се абонирате за този канал. Стойка да отиде ли за такова? Да отиде ли за пясък? За пясък, окей. Да ям сурово. Сурово ли го ядеш? Да. О, това не е О, аз Ес, пиле. някой да... Стойка, моля те се, вземи такова. Вземи една... Смисъл, вземи Къде това си с една да отиде? предфурна. Тук събирам такова, че имам две бучета, да. Ето Все пиленце. малко. Сега идвам при вас, хора, защото... Оле, още две овци. Сега Ще имам за бъда 2 легла. малко айрон и... Още една овца. да се стъмва. Мале, защо дойдох тук за Бога? Той се стъмва за Бога. Еми аз да ви кажа, няма видите скоро. Ако не умреш, не се пуснеш на спалня. Ама ще загубя всичко. Вероятно. По-бързо направете поне къщата. Ще направим поне отстрани. Каквото може. Абе, какво направим? Магаре, да убия ли магарета? Наско, имаш ли нещо в тебе, брат? Имам 6 вълна. Ама не имам предвид храна някаква, Мгм, която не се пече обаче. да. Не, нямам. Аз имах ябълка, обаче взех се. Оле, стъмва се. Аз съм на няма и две бучета, хора, да ви кажа. И мен пак нещо ме бие, ако е скелет, ще умра. Скелет, аз съм тук. Аз тук събирам. Да, умрях, супер, Да. перфектно. Не ви...
ама как? О, супер. На другия остров, съседния. Търси някъде по-остро. За какво не мога да ударя по ръце? Супер. Колко вълна имате? Аз имам само едно. Стойка, моля се, Девет, защото вече съм няма една буча. Взех гнила път. Поне направете. Но толкова съм гладен, че не мога да бягам. Дойде ли да ме хелпнеш, защото не мога да хелпвам, трябва да събирам кабелстоните. Гошко, къде си? Бързо направете, поне 3 купчета. Бягайте! Пак са зомби! Бийте го! Я меч, не, умирам. Това не се развива и зомби вилиджър. О, не. Зомби вилинджер. Не. Ударете го отзаде, хора. Не го ударете. Идете към мене. Пая. Мале. Вай, много сме тук зле. Я убих паяка. Направете го 3 блокчета, поне 2. Поне 2 блока. Крипър, мале! Не! Дайте нещо! Закрийте къщата, бе! Не, още една овца. Влизай бързо, бе! Гоши! Крипъра влезе, крипъра гърми. Какво става, бе? Баси! Взех на някои айтемите, после ще ми го върна. Мале! Моите айтеми взе. Аз нямам абсолютно никакво Скелет. бучета. Почвам да ям сурови неща, хора. What? Супер. Да. Откъде? Здравей, овца! Аз взех на някой Ти ще си следващата жертва в този епизод. Не. И така. Оле, тук става много напрегнато и пак... Оле, Още един мале! крипър. Вижте какво стана тук. Хора, още един крипър. Трябва да закрием тази Близо до дупка. къща още един крипър. Зомби! Помощ! Помощ! Аз Меч! вече му скачам като луд. Няма меч! Нямам меч! Крипър разбухне ми взе. Някой да ме хелпва. Аз го бия, да. Лати, и скелет тук, чай да му взема стрелата. Не можеш. Да, не мога. Може да си направя нещо? Направи си. Нема стреляне. Стига, бе. Не, бе. Скелета ще ме убие, хора. Няма да биш моя приятел. На едно сърце съм. Не ми би приятелите. Бързо ялате вътре в мината, дет стойката изкопа. Търсите ми името. Аре, бе, убийте го, бе. Убих го! Хайде, брат! Който се прави да го убием около. Ти ме удари! Не! Паяк те удари! Не ми би приятелите. Вай! Още един крипър и там виждам. Взей му айтеми, да не ги загубиме. Хей, тук направете го още блокове, бе. Вие сте много... Аз тръгнах да правя Някой един дърво има ли? Сърце и половина, някаква храна да има. Имам. Тебе имаш. 6 паржоли. Да, много. Имам сурови. Добре, къде сте вие, бе? Човек, някой може да ме пази, защото аз съм на едно нижево половинца. Къде си дойде? О, крипър, пак! Оле, крипър, ганус! Айде към къщата, си гръбне! Не, мале! Учим да ти взема айтемите. Аз ще ги взема. Нова, къде си? Тук съм, при тебе съм. Човек, О, скелет! убирам се айтемите на другите. Мале! Човек, виждам скелет. Убирам се айтемите на другите. What? Нова там е скелет. Фак. Мале! Айде надолу! Спайдър! Не, диема! Да, я ще го удрям от отзаде, да не мога да те... Хора, пазете, ма ще закрия къщата. Бързо, после ще оправим дупката, бързо. Аз имам пръст да Аз чуш, оправя. съм толкова бавен пък. Браво! Влизай и заграждай. Да, ами стана много криво, ама... Пак ли гръмна крипър, После бе? ще я направим. What the fuck, човек, още два крипъра Бързо не сте в къщата, бе, мозъци, трупове сте. До още 3 крипъра, стойка. Хора! What the fuck, човек? Не. Направи ли къща? Там зомби ли има? Върни се. Абе, да, направи легла и ги сложи просто. Обаче ако крипър да е. Хора, аз оставам някакви айтеми
В един чест в къщата. Оставете си всичко в честа, само с по един меч. Да, само с един мъж в меч. Това ви май си научи на... Един вилинджер отстрани. Какво? Вилинджър ли? Обаче е зомби. Няма къде ти знае, не се чудя. Ние го разкатахме. Стилът още е жив, бе. Разказах ми ти играта. Не. Оставам всичко в честа. Стилам да прибия едно прасе. Абе, не, идиотки, не, не. Разказах ти играта. Супер, аз съм къде? Аз съм с ръка и Дони е с ръка и да биеме. Аз идвам да ви селвам. И така. Чиста, за какво стана отворен? Дам, защото аз съм вътре в честа. Така ли? Не, скелет човек. Опа, Идвам. Къде е това скелет? Там във водата. да вземем една суро. Добре, имаме 8 кабел, стони, никой не се е сетил да направи печка. Той се справи с 9. Аз съм вътре. Как с Аз 9? до 8. Забравя, че съм на малко с газ. Какво? Опа. Какво има до къщата? Нищо, малко сърца са. Окей, тия 64 са мои, не знаете. Кое дърво ли? Да. Супер, той хвана е- кънгли, баши якото. Те са на всички общи, защото аз оставам нищо. Ли, тук, чакайте, слагам... Аз почвам да довършвам къщата. Мале, бачи ме се красен тейбъл. Красен тейбъл, ето го тук. Красен тейбъл пък аз кабелсон. Кабелсон, нямам. Кръвните. Ето печката, Аз се направих. Браво, Носи. Окей, браво. Дайте сега да изпечем някакви неща. Дайте Аз бека вече. Жертвах една пръчка. Някой ми ги преживя за една. Някой да направи къщата. Аз си правя просто къщата. Не, бе, хора, точно знам къде скопаш има скелет. Не. Влезна. Дайте някакъв нещо. Бат, стреляше му. По май стана малко да... Не, сега е вече. Сигурно 20 минути ще снимаме, не е много. Какво се трябва да правим къщата? Аз почвам с покрив. Какъв покрив е? Виж каква крива сме направили. Управете я. Още е така да си. Някой е върху честа. Направете една примерна къща и като се малко повече да се развием. Да. Нова да я разшири, аз ще правя покрива. Тук има един красен тебъл. Аз няма да я разширя, аз ще оправя. Да смисъл ще оправиш. Някой вижда ли овце? Аз почвам слагам покрив. Къща, бе, хора. Ама той... Няма тук дет съм аз. Ама още е за врата. Окей. Дяволи. Вайги, има един скелет във водата. Още един ли е? Май почва да се съмвали. И на мен. Да, почва да се съмвали. Искам овце. Не, почва да се съмва. Виж, стана по-светло. Или то някой сложи торче. Не, Печката. Ама не. то се съмва, да. Съмва се и... Чакайте сега. Сега да мрат скелетите. Някой е върху печката. Не мога да отворя печката. Варя се. Чакай. Ето. Чакайте, бе, закрiyате ма. Хора, не яжте пържолите, докато наистина няма скъсен смисъл. Да, не много. Аз съм на 3 бучета и... Хора, може да ви писам. Като сте по 3 бучета. 3 бучета. Някаква врата нямаме. Аз просто една врата не копайте. Прави една врата. И две. Крипър. Крипър. Нова, взимай. Отивам да го набия. Не, има и скелет. Не. Баси селската къща направихме, но как ти да е? Да, красива е, Не сега си направим и такова, и втория етаж. Може и другия епизод. Не, сигурно ще е другия епизод. Другия епизод направи нова къща, направи много праси. О, зомби. Ще разправим. Дърво! Ти тъпо зомби! Умирай! Я откъде пиш. Умирай! Умирай! Ти грозно зомби не умря. Взех и гнила За плът. 20 минути бъде да се развива. Хора, може ли нещо? Не мога да стишам. Ето гнила плът. Боже, дай нещо. Не мога да стишам, имам 3 бучета. Трябва да паднеш под 3 бучета, за да мога да ядеш.
такова правилото на сервера. Не е вярно. Окей, аз съм по-3 да знаете. Намерих нещо много хубаво, пиленце. Да, я знам. Моля, аз си имам... What? С едно стик съм нахранил. Вау. Да, такова правото. С едно. Какъв е то крафтинг тейбъл? Крипър! Сериозно? Дето е леко. Скелет. Маха се. Кое е това, бе? Баш селянията стана така. Супер. Леко казано. Супер, аз не мога да скоча и съм 2 бурща. Реално. А да не мога да супер ми е ска, не мога да скоча. Абе, 1,5. Супер. нямаме дърво! Ихо. Окей, крипъра не ме следва. Затова не аз ще ни източи неща, защото... Ама аз ще такова, аз имам 33. Не, аз ядам. Вот, гей. 1,5. Трябва да печем бучета. Ни аз ще докато ни моите. Няма да храни гадо. О, аз идвам с 20 дърво, брат. Да, работа. добре. О, супер. Тук какво е това, бе? Айде. Къде? Някой да направи врата. Аз няма, аз ще стоя само на едно място, докато не се регенерирам на мак. Няма, тичам. Ама аз съм се регенерирал. Аз съм шурки, Лео. Не знам да е. Много айтеми съм взимал. Аз съм втори. Аз си правя врати. Половина малко. Повече от половина. О, ябълка. Направо. Гоше май съсети какво става. Готова вратица. Така. Сега торчове. Направи въглища. Такова, ама имат. Окей. Аз ще оставя едно буче. Още едно буче. Не мога да се регенерират на 4 кръвчета са. Някой да правим мина. Това трябва да му наеде. Точно сега не мога. Е, Да направи ли втория етаж? и мисля това да е от този епизод. Да. Следващия ще направим. Да, хора, и това ще е всичко от този епизод. До другия. И до виждане.